Тази вечер Спорт в Обектива ще гледате. Как реагира светът след изхвърлянето на Русия от Олимпийските игри? Лудогорец тръгна за Германия, иска да бие Хофе и там. Шеф на Локомотив Пловдив специално за Канал 3. Какви са проблемите в отбора? Защо Дани Кики се раздели с мърфовете и промените в администрацията на клуба? Тити Папазов за Спорт в Обектива. Кога България ще се класира за световно първенство по баскетбол и каква е ролята на Сашо Везенков в отбора? ЦСКА тренира за волейболния супер сблъсък с Гранда Белогорие, а Левски среща втория в холандското първенство. Коледно настроение обзе сините на Герена. Всичко това и още очаквайте в 20 часа и 30 минути, само по Канал 3.